Поделението на Alphabet Waymo стартира нова услуга в Американския щат Аризона автономни таксита, които генерират приходи от пътниците. Компанията е пуснала своите безпилотни превозни средства в четири квартала на град Феникс, Чандлър, Темпи, Меса и Гилбърт. За да се ползва услугата Waymo One, пътниците трябва да си свалят мобилно приложение и да въведат номер на кредитна карта, подобно на услугите Uber и Lyft. Човек-шофьор може да застане зад волана, но намесата му ще бъде само в спешни случаи. Най-добро беше първото тестово пътуване. Влизаш в колата, сядаш и гледаш как воланът се движи сам. През цялото време на лицето ми греше усмивка. Да наблюдаваш как колата се движи сам беше най-хубавото нещо, което ми се случвало. Някои водачи не са доволни от навлизането на безпилотните таксита, не само защото са им конкуренция, но и защото не гарантират 100% сигурност на пътниците. Говорил съм с много хора като шофьор на лифт. И много от тях са ми казвали, че са твърдо против автономните коли, защото ще дойде момент, в който няма да могат чисто физически да управляват автомобил. Но производителите на такива автономни автомобили искат от потребителите да повярват, че могат да се доверят на 100% на тези технологии. Това е просто невъзможно. Основните предизвикателства пред подобна транспортна услуга остават технически проблеми, бавно и насечено придвижване. Цената е конкурентна на тази на Юбер и Лифт. 15-минутен курс от близо 5 км излиза 7,59 долара, докато на Лифт е 7,22 долара.